Добре, включваме се от може би най-разнообразния щанд на този базар, където има книги, колекционерски копия, картички, въобще супер много различни неща. И това е щанда на Рафаело Казаков, който се показва не само като автор, но и като колекционер. И нека да видим коя е неговата една снимка. Здрасти, Рафи. Здрасти. Това е моят дебют като букинист. Преди виках амбулантен търговец, но амбулантният трябва да се движи. Снимката, за която ще говоря, е тази снимка. Снимана е през 1987 година на плажа на Созопол и се казва "Съзнание без корени". Първата ми съпруга, Милена, която ми открадна името, Казаков, е натиснала спусъка на тази снимка, поради което тя твърди, че е нейна снимката. Аз казвам, снимката е моя, ти просто си натиснала спусъка. Намерих го този корен и казах, искам корена да е точно на това място в кадър. След което го хвърлях около 120-130 пъти. И за щастие, един от пътите беше перфектен, както го исках. Към края на хвърлянето дойде някаква туристическа група от чехи, които очевидно бяха заинтригувани от нашето ексцентрично поведение, и очакваха, може би, да се случи нещо драматично. Примерно да се съблечем голи и да почнем да пеем религиозни химни. Но нищо такова не се случи и това е края на историята. Добре, благодаря ти. Днес до 8 часа сме в Дом на киното и може да видите и всички неща, които Рафи носи от различни епохи, времена, технологии. Заповядайте.